Колко пари е един Fortnite? 20. За тебе 20. Защото си... За тебе 20. За тебе е 20 лева, дюди. Чакай, че има някакъв апдейт. Що би искаш Fortnite? 20. Няма фри. Няма за сега фри. Тук нищо аз и не виждам. Имам 2 лева. Удри! Метро съм я и превъртал. Just Cause 4 Complete. Та, мисля, че съм я играл. Fortnite, V-Bucks, Play for Free, Free Games. Каква е тая? Та не е някаква детска, бе? Тя не е ли някаква... О, не. Детска ми е. Много ми е детска, дюди, ама... крие се, ясно. Да. Еми... Ще я пропуснат. Ще я... Не знам, не е ли много детската? Това пък каква е? Ghost Tokyo. Apex, те са ясни. Тая пък каква е са? Peggy 12. Не, Джуди, това е... Имам чувството, че мобилната версия е къде и къде. Конга е яка, реално. Доста имат хвалебствия, че е страхотна. Чай да гледаме Wukong. Wukong геймплей. Я да видим това какво е. Интересно е. Впрочем, да. Много е якичка. Да. Сънищата ти. Бата, аз имам, компа ми е феноменален, бе, човек. Как не тръгва? Аз нали ти казах, че ако нещо има там и ти дава това реклами, просто даваш бек и пак се връщаш. Как да го няма аз? Как го направи? Не. Върни се. Да. Не. Това не е. Трябва. Винаги има реклами. Да. Окей. Ей, сега. Година след гимназията. Не. Чакай. Никакво пусти говори. Как не? И чакай сега, влизам във всички филми, натискам на 24-та на 3-та страница. Да. Добре. И стигаме до пробуждане. Чакай малко сега да го намеря. Пробуждане и излиза. Айзея Райт година след гимназията няма никакви планове за бъдещето си, така. И отдолу пише английски с български субтитри, опцион. И има едно ливаво многоъгълниче. И пише гледай. И сегичка. Чакай, че и при мене излиза чак на 5-та страница. Чакай малко. Не ли гледала ли го е? Не. Той е такъв филм от и типа ти трябва да си го и почувстваш. Много е хубав. Чакай само, Лелче, да го намеря, защото на 3-та страница или аз съм го пропуснал. На 3-та мисля, че е. Да, но аз го нямам при мене. На 2-та или на 3-та е? Ей, сега ще кажа. Странно. Що не го виждам аз? Чакай, че то много са филмите. Чакай сега. Жора, така установена, моят приятел. Така, да. На 2-та не. Чакай, сега ще видим. На 3-та билетът. Избий всички. Black and White. Спилия. Калки. Изкушение. Не е тук. Дева малко. Къде? Чакай, аз ще го... Абе, Кристияне, какво правиш, белело? Гледам го, че не ми е на 1-та страница, нито на 2-та, нито на 3-та, нито на 4-та. Нито на 5-та. И при тебе е на 3-та. Сигурен съм. Да, ама аз съм върху него. Да, бе, да. Аз съм го изкарала. Така. Нали виждаш как пише и пробуждане, има една и картинка. Чак долу трябва да има едно гледай. Безплатно. Така, да. Натисни там. След това пак сваляш още. Натисни
То е едно жълтичко такова, да. Не е жълто. Да, грешка. Лилаво е, да. Да. И излиза пак излиза едно такова. Сваляй надолу страницата и трябва да имаш едно бяло и с плеер. Да, Така. Натисни го сега. Ако ти излезе реклама, връщаш. Пак го натискаш. Ако ти излезе втора, пак го връщаш. Докато... Сприте малко. Къде натискам, за да върна? Няма такова триъгълниче при мен. долу бе, Лелю. Долу, нали имаше едно с 3 и черти едно като полуквадратче. Ама ти горе натискаше такова нещо. Не. Да, защото го бях завъртял. И пак се върна на същото. Пак го натискаш, докато ни ти излезе вече само плей. Сега вече разбрах. Натискаш плей, пак ще ти даде и реклама, връщаш. Пак плей, пак ще даде реклама, докато ни ти тръгне. Добре, а сега натискам плей, обаче нито реклама дава, нито тръгва. Quality пише, quality 700. Така, сега дай плей пак. Пак след това излиза. И при мене и не тръгва. Пробвай след това пак, Лелча, айде. Може да е от самият сайт, да. И при мене. Айде, Леленце. Добре. Ча стрим. Айде, чао. Бате, това колко време ще се апдейтва, бе? Стримче, донейтнете 110 лева. Донейтнете 110 лева, хайде. 108, айде. 109 лева. Не знам кой е тоя узунката. Не искам. Ебал съм го тъпият Fortnite. Айде, пътя, айде, Exit Game. Ще те свалям един час, ще ти еба и Fortnite, ще ти еба. Айде. Стига вече. Стига такова. Лолчето, бати, и това е. Айде. Си играем аз тука на Интини, Минтери. Айде. Къде имате? И пари ще гледат те лол. Така е, дюди. Живота е такъв. Който има, той поръчва музиката. Кой е тоя, бе, дюди, бе? Ох, боже, кой е тоя, бе? Къде да го търся сега, бе? Какво е това? Бате, Колю, авела, тъча, боро, авела, Какво? Бате, Колю, авела, тъча, боро, авела, какви са те психично болни, бе, бате? Бате, тук да не ме гледат някакви с психически отклонения. Ще вие, бе, майка. Какво? Узунката. Кой е той, бе, дюди, бе? Какво е това, бе? Керливият кур. Бате, пълно е с психично болни, дюди. Къде е тоя Дискорд? Бате, имам си мисии, бе, стримчи. Вие това не го сващате, че аз съм... Вие не мога да сванете, че аз искам лоу. Мене това ми е на мене. Искам си лоу. Като искате нещо друго, че си платите и че го играеме. Какво е това? Нема стримче. Трябва да ме чакате сега. Сега ще го гледам. Изчакай ме, бе, пич. Нищо лично. Просто казвам, че аз съм си... Знаете, че това си ме влече, бе, гайс. Изчакайте само това да ми свърши, бе. Като не плащаш и така е, нали сме се разбрали? Ей сега, бе, стримче, изчакайте 5 минути. Изчакайте 5 минути и да ми свърши това. Трет ми още 6 такива и си взимам маунта и спокойно. Просто трябва да ме изчакате. Сега той разказва. Това ми е achievement. Дай ми 100 лева в революта, айде. А в Thunder Bluff... Сега ще го гледаме. Много са. Като немаш 5 лева, кофти ли ти е? Ама не искам тука, бе. В революта, иначе ти благодаря. В момента ги даде на американците. Давай ги в революта, бе, дюди. Не тука, бе. Така е, бат. Аз не работя за 2 лева
за 15 минути. Сори, нали? Ако е друг стример, който няма 5 лева, да. Аз за 20 лева за 2 минути правим, дюди. Така че ако ще ми донейтвайте, вкарайте по 100 евро, 20 евро, 60 евро, някакви суми, които да са доволни и аз да съм доволен, защото на мен 2 лева хляб не струва 2 лева. Живееме в реалността. Гледа Нуба и за 1 лев мога да гледа анусни шайби. Аз искам пари. Аз съм човек, който е свикнал с пари, някакси за мен такива дребни неща не са. Тръсните, джомните. Така е, дюди. Бъце. Много зависи какво искаш. Не. Примерно да те накараме да врътнеш гюбек. Зависи в какво съм настроение. Да. Айде, може. Айде. За 200 може и една чалга да изигра. Да. Но само това, дюди. Нали се сещаш, аз не съм клоун. Дет се казва, нито ще забогатее с 100-200 лева, нито нещо. Аз дадах и за бензина си, и за това вие видяхте 100 лева, така че за мене не са някакви много пари, нали разбираш. Ако трябва... Опа! Но бъче го бием! Безплатно! That's amazing! How longer? Много са сладки. Виж ги, душички. Виж ги, някакви птиченца. Така. Тонито е дал... Той направи... Момчето само си направи ценоразпис и ме пита, Криска, това харесва ти? Казах му да. Той за всеки месец смаля леко сумите, защото идват сега празници, нали, сега да не се... Така. Да. Difficult choice. Сега свършва, Галене на котка 35 лева. Абсолютно. Ария дори много по-скъпа. Трябва сега да изчакам това. Майке му дева. Бате, заради... Какъв е тоя звук, Добре, така. Какво сега? Това ли искате да гледаме? Лево Мадо? Или аз нещо не мога да свана? Кое искате вие това да гледам? Това ли? Аз не виждам линк. Ефтини секс кукли. Ефтин веринален монитор. Ефтини секс кукли. Значи наши искат да джаса сексуални кукли. Подби ми сцената. Къде е този пич? Дайте ми линк. Вижте сега аз. Дай да... Нямам му и Дискорда. Ето ти го. Който иска и Дискорда 100 евро. Цените са така. Елементарни. Не са много, не са някакви фрапатни цени. Това е единствено. Иначе стрима си напълно и безплатно, но като искате някакви неща и държите много, хората са го казали. Този, който има, той поръчва музиката, дюди. Живота стана така, че едно време бях сам и нищо не съм ви искал. 10 години съм ви стримвал безплатно и какво сте искали, аз съм го правил. И шоу, и всичко. Сега е вече малко по-различно. Жена ми ме пита, имаш ли в Революта? Викам, не, бебо. Тя ми вика, тогава защо им правиш шоу? Викам, свикнали се. Вика, свикнали са, ама аз искам... За рождения ден стрима и ще бъде изцяло на събове. Всички за да си пишете, трябва да събнете за 3 лева. Оттам като събнете за 3 лева, ще джасате в Революта. Ще има една страница, пише Револют с таймер и който най-много даде и пари, който най-много е дал и пари, той ще каже какво и да направя с неговите и пари. Даваш 200 лева и кажеш, Крис, искам да купиш храна за котките, искам и да ги дадеш на някой и човек и така. Смисъл, хем ще ми давате и този, който е дал най-голямата сума, мисля да я дариме за нещо. Като нямаш и пари, ще се молиш някой да ти и даде съб. Колко пари искаш да направиш? Аз не мога да правя мусака, дюди. Значи неща, които аз не мога, няма да ви искам и пари. Искам да набиеш нуба. Къде ще го търсиш нуба? Е в някакво село на морето, дюди. Той е екстрадирал. Ехо, дюди пише за първи път. Добре. Ще ми слагате ли тук линкове за клипа или не? Я да видим. Добре дошли. Озунката, той вика, че е
тук за първи път. Нещо май не е за първи път. Не е скъпо. Пак казвам, за хората, които искат и да дадат за моя и рожден ден, дюди. Все пак един път и в годината имам и рожден ден. Известен стримър съм, ставам на 45, че развържете и кисиите. Приемаме левове, евро, китайски иони, каквото искате. И най-малката сума ще е 100 000 евро. Шугум се. Ама и тапа себе се дори. Колкото искате, бе. Ще дава ли някой този клип, трябва да го даде в Мемес? Кой ми пише във фейса, бе? Стефан Стефанов. Боже господи. По 100 лева за шоу е много. Глупости. Само по един ще дава 100 лева. Как само един ще ми даде за рождение 100 лева? Аз няма и да стримвам, бе. Какво са това, бе? Вие поне едно 2-3 хиляди лева за моят рожден ден и събера. За 11 години и единствено съм изкарал едни 200 лева, бат. Ай ще ви таковата. Ете, бати, няма друга така торта, няма втора. Какво си направил, бе? Честит рожден ден. Сложил си моя лик на твоята торта ли, бе, дюди? Ете, бати, няма друга така торта, няма втора. Какво става, бе, бате? Моя лик? Това ще го покажа на жена ми. Честит рожден ден. Запалиха, бе. Това е фен. Браво, Озънка, браво. Браво, браво. Браво, бате, браво. Озунка, сине, да ти викна ли някакъв майстор, че ти е протекал тавана, дюди, ще ти падне? Браво, браво. Браво, бате. Това е истински фен. Няма друга така торта. Гледай го. Моя лик, брато, така е. Браво, Озънка, браво. Мерси, жив и здрав да си. Бебо! Бебо! Бебчо! Ела за малко важно е. Абе, не е нищо, никой няма да те пита. Ела да видиш феновете ми и какво правят. Честит рожден ден, радости на 17. Ела да му видиш тортата с моя лик, Бебо. После ще го... Бебо, виси телефона. Виж какво правят феновете. Мерси. Няма друга така торта. Браво, Озунка, благодари, бе ти. Голямо и признание е това нещо. Какво да го гледаме, него? Пак ли има стрим? Пак ли има стрим той? Не, да е пуснал стрим. Избирам свободата пред това да бъда в затвора, писани, да се души хора. Избирам свободата пред това да бъда в... Last Christmas, I give you my heart, but the very next day, I give it away. Last Christmas, Какво става, I бе? give you my heart, but the very next day. Last Christmas, I give you my heart, but the very next day, I give it away. I'm a mic. Last Christmas, I give you my heart, but the very next day, I give it away! Shut the fuck up! Last Christmas, I give you my heart. Абе, противни възможност! Last Christmas, I give you my heart. Абе, брат, няма ли да го мина? То щупи всичко. Last Christmas, I give you my heart, but the very next day, I give it away. На, майка ти дела, къде отивам, То малко е. Това е сина ми. Last Christmas, I give Айде. you my heart, Озунка, but... модератор си. Last Christmas. Я да видим дали има още такива. Знам, че ме искаш и ме гледаш сексуално. Разкарвам куки по сандали, нинджа самурай, като ме видят викат. Абе, това е някакво детенце на 8 години, бе. Ето пак правим скандали. You a silly nigga in a hole with the Billy niggas and them hoes nigga be. You a loser nigga, a nigga money block, long kicks a nigga, I run them off they block, $250,000.
Удри! 20. Мерси. За какво? Добре, казвай. Fortnite ли искаш? Мерси за 20 лева пламка. Пламка, казвай. Какво искаш? Имаш Call of Duty, CSGO, Fortnite, World of Warcraft, Лига и това е. Overwatch. IQ чек. Какъв IQ чек? Стига за 20 лева единствено да е курс за Fortnite. LOL ли искаш? Какво искаш? Ако искаш нещо да гледаме. Buy Summer Car. О, дюди. Buy Summer Car. Чакай. Окей. Early access to cylinder head leaves piston. Какво е това, бе? Early access to shiny pine chop does not make the car run. Преди GTA 6, бе. Radiator ends like Покаж му среден пръст. early access to stone. Пада му двигател. Нуба така си карал БМВ-то, Люлин центъра и преди да стигне и тунела за 200 метра му паднал двигателя. И той го изхвърли. Криш си изгради Audi A6. Крис играе by Summer Car преди GTA 6. Не ти хареса. И, сега от графика е дула, минус дула, но иначе гледам, че е забавна. Ще падат двигателите, ще показвам среден пръст. Добре. Колко струва това чудо? 20 евро? 15 евро? За това ли, бе? Нямам аз. Нямам толкова, Джуди. Нямам. БВ-то. Нямам. Иначе да. Интересно е. Остават ми само 10 дена, а аз трябва да направя още 4000 лева. Иначе това е ден 20 от моето 30-дневно предизвикателство да изграда агенция, която ми прави 10 000 лева на месец, но се оказа много трудна ситуация. Се популяризират, намирайки нови клиенти. А ако ти си собственик на физически бизнес, погледни линка в профила ми. Имам нещо специално за теб. И да започна от начало. Последме за... Сега ще ти кажа, синко, преди да ти се запотят очилата, след като си правил този клип, Чичо Тигошо е дошъл на гости. Майка ти е казала: Гоша, аз ще хода да пазарувам. И ти си останал сам самисък с Чичо Тигошо. Той ти е казал: Стефанчо, така се казва. Защо моето момче по цял ден правиш клипчета? И той казва: Чичо Гошо, ще правя бизнес за 10 000 лева на месец. Чичо Гошо го и погледнал и му казал: виси, колко ти дам 100 лева, ще ме пуснеш ли? Той казал: Чичо Гошо, знаеш ли какъв е тунела София без развлак? Да. И той казал: голям е. И той казал: точно там е и голямо. И Чичо Гошо за 100 лева го джасал. Майка му тъмът се връща и Чичо Гошо си обува гащичките. И малкият каза: мамо, моя бизнес тръгна, вече имам 100 лева. Наркоманът е Мрак Стораро, син на Тони Стораро, Наркоманът. признава в свое интервю танци. Все пак турчинът си призна, че употребява Турчина, вик. Нюз 24 София съобщава, че по-малкият син на Тони Стораро често качва слипове как е надрусан и кара с бясна скорост из улиците на София. Чуйте повече от самият него в... Виж, баща ми знае, че съм пушил трева и майка ми също знае, че съм пушил трева. Извинявам се, мамо, че го споменавам това. Не знам ли си отгледал това интервю, къде съм си очела. Да, там съм, брат, нещо неудачно, защото не препоръчвам всеки да си прави wake and bake, защото не му изнася на всеки в главата. Малкият вика: турчин. Пати гнусотията, бат. Това е окей, да. Това става, да. Това става, дюди. Да. Дюнер, бая и месо. О, да, това става. Дюнер с кариди. Да, това става, да. Добре. Как днес направихме $4500 с така, нека първо видим по-голям таймфрейм. Това е графика на 1 час. Какво имаме тук? Тук имаме брейкър блок, който е на 15. Виждате, че 11 часа отваря нагоре. Тапва брейкър блок. Търтъл суп на този хай. Добре. Всъщност стрим, че сега ще ви кажа аз какво бачкам. Сега, значи, деска да търтъл дрейка, това е графиката, тук е така,
80, така, значи днеска станах в 4 часа и 25 минути, 4:25. Изпих си сутрешното кафе, взех си дейди на 3 студени душа, изсрах се, после и погледнах, че и жена ми спи, въпреки това си го натаковаха, след 20 секундният секс, пак влязах в банята за още един душ, така че съм си взел 4 студени душа. През това време и кафето ми изтина, аз си го стоплих с пръст, толкова бързо го завъртях, че той се стопли. Викът ми, топлия пръст, разбираш ли, така, прониква навсякъде. После седнах върху скъпия си и компютър за 65 000 евро и 4 часа и 45 минути сутринта, нали, това се случва, когато таймбрейкъра дойде на горната граница от на хай левият стикер. Тогава аз видях, че тук е вече 4,5 от системата Да, Косинус и Сириус. Тогава Венера ми проговори телепатично, че аз трябва да изкупа биткоина, който фактически беше замразен за 45 секунди от таймбрейкъра на 7 серия. 7 серия се чупи ето тук. 7 серия се чупи. Това е едночасова линия и 1 час е това, ето го, цялото това. Фактически аз ето тук и прекупих и прехвърлих на трета линия на следващия таймер и където с $100 забих на 8 степен на таймера на 6-та линия, като я прехвърлих на трета, оттам аз брикнах втората линия, просто я брикнах и отидах на 4800 евро. Така, всъщност евро, така ще го напиша, Всъщност, докато после срах към 10 часа и 11 минути, това е вече 4-часовата графика, тук на първа линия и на трета брикнах 4800 евро, ги прехвърлих на биткоина, който флашна с ултраспид на 8 брейк линия, тук се набира на първа, тогава аз направих просто феноменалните 44 милиона евро само за 6 часа. После пак се върнах, жена ми беше станала, пак я изджасах за 2 минути и после си легнах, защото станах много рано и ми си еба байката, но всъщност изкарах с 100 евро, стигнахме до 44 милиона. Това се случва един път на 10 милиарда века и аз бях този и човек така. Много е важно да оцениш точния бик. Да, не. Fuck you, bitch. Значи, всъщност, Тринче, така се кажа как стана реално. Ще ви го кажа една секунда. Така. Значи, всъщност, как се маскирах за Хелоуин. Просто станах сутринта и си сложих и костюма. Аз нямах и костюм, бях гол. И просто го надървих и го изкарах. Жена ми каза, бати, еднорога си. Казах, това ще ми е днескашни и костюм. Еднорог. И тя се игра с рога и после си легнахме и това беше всичко. Транзишъна е супер, Юди. Трябва да свикнете, че в TikTok е пълно с AOBG реклами, доста рекламират от AOBG, но сте ред, коректни. Какво е сега това? Добре, стримче ще го направя с дългия и трансмишън. Така. Така. Сега, стримче, малко. Спира, нали? Добре. И наживо ли съм? Апаратната? Добре, така. Здравейте. Искам да ме слушате, ме гледате много в очите. Така. Искам да се обичате, искам да обичате ближния си,
да харесвате ближния си, да целувате ближния си, да прегръщате ближния си, да прегръщате децата си, майките си, бащите си, роднините, първи братовчет, втори братовчет, трети братовчет, балдъзи, каквото се сетите всички, да ги обичате. Да обичате на първо място себе си, после всички други, съседа, който от долния етаж, от горния етаж, от първия етаж, този, който не си платил тока или този, който изкарва своето куче в 5 часа сутринта и то е в хода и вас ви буди и вие искате да му е бед, но искате всъщност да го обичате. Да обичате колата си, всички стари коли, които са в надин, да обичате всичко, най-вече да обичате родината, цветенцата, дърветата, плажа, който сутрин рано, като го грее слънцето на Южното море, той почва и да блести с всички песечинки, тревички, които растат някъде там отзад и птичките, които минат, облака, който се издига от югозапад на североизток, слънцето, което се усмихва и гледа вашите очи, слънцето, което огрява женските тела и ги прави по-чернички, по-така, всичко това вие трябва да го обичате. Искам и да обичате, разбирате ли си, просто айде лека нощ. Чао!